Имам чувството, че затъвам всеки един момент затъвам. Правя неща, които никога не съм правил. И се чувствам за много гадно. Преди време се запознах с едно момче. И имахме някакви отношения, дори и да не са били сериозни. Имахме някакви взаимоотношения. Той загуби интерес към мен. И аз продължавам да го търся. Продължавам да го търся от скрити номера, да го търся, да му пиша от къде ли не, от WhatsApp, от съобщения, от Google Meet. Неща, които ги чувам за първи път, защото той ме блокира от всякъде. Не мога да се позная самият себе си. Правя неща, които се плаша, самият от себе си се плаша. Търся го навсякъде, виждам, че той няма интерес. И му един вид това е като тормоз му правя, търся го. Не мога да го преодолея, много ми е трудно. Как може да има такива хора, дето и да ни им пукате, да са като една стена, да нямат все едно емоции. Аз да се блъскам, що съм цял живот съм привличан от такива хора. Неща да му досаждам, неща да го търся, ама много е гадно. Болката, чувството, което изпитваме, е бах ми гадно. Не ми трябва да се напивам вече, защото аз вече от сълзите си се напивам. Неадекватен съм. И на който и да обяснявам, имам чувството, че няма да ме разбере. Чувствам се толкова унизен. Винаги ли ще съм привличан от такива хора? Представете си, аз докато му звъня, ми е гадно, че така му досаждам. Поставям се на неговото място, но да беше ми казал някакво адекватно изречение, че не ще да има нищо общо с мен. Той прави някакви манипулации, все едно иска да е с мен и после ме блокира. Много е гадно.